Здравейте! Добре дошли в моя канал. Днес пускам първото си видео и то е посветено на това каква майка съм, лоша майка ли съм, добра майка ли съм. Всъщност, идвайки насам от училището, където оставих моя син Филип, си зададох този въпрос и всъщност отговорът се дойде някакси естествено. И то е, че всъщност аз съм майка, която иска да отгледа щастливо дете. Щастливо дете не е просто фраза. Щастливо дете означава дете, което не се страхува да опитва нови неща, не се страхува да бъде себе си, да изразява себе си, да защитава себе си от околните, да пази своите мисли, разбирания. Дете, което се обича и се харесва такова каквото е. Да, то може да работи, да стане по-добра версия на себе си, но то не се притеснява да бъде това, което е. То не се крие зад маски, не се преструва, не се нагажда. То е щастливо с това, което е. Дете, което уважава мнението на другите, но има право на собствено мнение и отстоява своето мнение. Ще ви дам един пример. Известно време Филип ми казваше, че е от един определен отбор. Аз знам, че той беше от друг отбор и го попитах, добре, но защо? Какво те накара да промениш мнението си? И той ми каза, ами всички момчета в училище харесват този отбор и казаха, че няма да са ми приятели, ако аз съм от другия отбор. Моята задача беше да му обясня, че всъщност той не е длъжен да приема мнението на другите, за да го харесват и да му бъдат приятели. Тоест, приятелите са приятели, независимо от това какво мислиш ти, какво харесваш ти, какъв си ти. Тоест, те са ти приятели заради самия теб. Това беше един от първите ни уроци, когато тръгна на училище. И така, стараем се да отглеждаме щастливи деца. А вие?